Добър вечер! Утре ще бъде предимно слънчево. По-значителна облачност ще има над източна България. На отделни места там ще превали. Вятърът ще бъде слаб от север-северо-запад. Остава хладно, с максимални температури между 24 и 30 градуса, в София 24. Атмосферното налягане ще бъде близко до средното за август. Край морето ще има променлива облачност. Вероятността за валежи е малка. Вятърът и там ще отслабне. Максималните температури по крайбрежието ще са между 23 и 25 градуса. Температурата на морската вода е 25-26 градуса, а вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Над планините след обяд ще се заоблачи, но ще е без валежи. Вятърът по най-високите части ще е от северо-запад, предимно умерен. Дневната температура на 1200 метра ще е 17 градуса. Над Балканския полуостров ще бъде слънчево. По-значителна облачност ще има над източните райони и главно следобедните часове на отделни места там ще превали слабо. Малко по-хладно от обичайното за това време на годината ще бъде в югоизточните райони на Испания, както и над Великобритания. Валежи ще има в северните райони на Великобритания, северна Франция, северна Германия, както и в по-голямата част от източна Европа. Слънчево ще бъде над Пиренеите, южна Франция, както и над Италия. Над останалата по-голяма част от континента облачността ще е по-често значителна. У нас в неделя ще преобладава слънчево време. Температурите слабо ще се повишат. В понеделник постепенно ще се заоблачи. През нощта срещу вторник в страната отново ще нахлуе по-хладен въздух. На отделни места ще превали. Във вторник ще бъде доста ветровито с по-ниски дневни температури. Ще е почти без валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!